След като вашият котел е настроен, единственото нещо, което трябва да направите, е да започнете да го настройвате. За да стартирате котела, натиснете червения бутон с кратко натискане. Сега на дисплея си можете да видите всички индикатори и сензорни бутони. Малките индикатори ви помагат да разберете кои конкретни настройки искате да коригирате, а също така можете да видите режима, който вашият котел използва в момента. По-големите сензорни бутони ви помагат да променяте настройките на различните режими. Цифровият дисплей показва температурата или код за грешка, ако нещо се обърка в системата. Ако бутоните, които отговарят за общото отопление и отоплението на водата, светят само на 50%, това означава, че нито един от тези режими в момента не работи. Да опитаме да настроим отоплението. За да включите отоплението, натиснете бутона с иконка на радиатор с едно кратко натискане. Системата за отопление вече е включена. За да превключите или настроите този режим, докоснете бутона с радиаторния знак и задръжте за 5 секунди, докато не видите светлинните сензорни стрелки. С една от тези стрелки изберете режим, който искате да настроите след това. Знакът капка означава настройка на температурата на радиатора. Знак облак означава настройка на комфортна температура в сградата. Пожарният знак означава диапазон от температурни нива, които вашият котел трябва да поддържа. Той ви помага да използвате електричество по-устойчиво. Нека се опитаме да настроим температурата за един от режимите, например температурата на въздуха в сградата. Използвайте стрелките за сетивност, за да превключите на режим с облачен знак. За да промените температурата на котела, натиснете бутона с знак на зъбно колело. След като го направите, проверете облачния знак. Той трябва да свети, показвайки, че режимът е включен. Сега можете да увеличите температурата с стрелката нагоре и да намалите температурата с стрелката надолу. За да потвърдите избраната степен, натиснете бутона за настройки или просто го оставете. След това вашият котел трябва автоматично да запомни и запази последните ви настройки. Отоплението вече е включено. Настройването на температурата в радиаторите и отоплителната система е същото. Вашият котел трябва да използва този режим, който сте настроили преди това. Нека настроим режим DI5. Тази функция ви позволява да контролирате температурния диапазон, който искате да поддържате в стаята. Според фабричните настройки е 5 градуса по Целзий. Например, най-високата температура, която задавате за вашия котел и която искате да поддържате, е 50 градуса. Това означава, че вашият котел автоматично спира да нагрява, когато достигне 50 градуса. Също така, това означава, че котелът се включва отново, когато достигне 45 градуса. Температурният диапазон започва от 1 градус до 10 градуса. Можете да запазите тази настройка, като натиснете бутона със знак шестерня. За да спрете настройването на режима отопление, просто натиснете бутона с иконката на радиатор с едно кратко натискане. Сега сте обратно на основния дисплей. Ако не взаимодействате с него в продължение на 20 секунди, след това време се блокира автоматично. За да отключите дисплея, натиснете бутона със знак на зъбно колело с едно кратко натискане. Ако сте свързали водонагревателната система към вашия котел, можете да управлявате всички видове настройки на този дисплей. Можете да започнете загряването на водата, като натиснете бутон с иконка на кран с едно кратко натискане. Натискането на табулатора за 5 секунди ви дава възможност да започнете настройването на режим за загряване на вода. Използвайки стрелките, изберете кой точно режим искате да настроите. Малък знак за кран ви помага да зададете температурата на водата във вашия котел. Като натиснете бутона с иконата на щит, можете да включите защитната антибактериална функция. Нека настроим температурата за нагряване на вода. В горния десен ъгъл, където са индикаторите, трябва да видите малък знак на кранчето, който в момента свети. След това натиснете бутона с символа на зъбно колело. Променете температурата. Запазете настройките, като натиснете отново бутона с символа на зъбно колело. Сега вашият котел функционира както за нагряване на водата, така и за отопление на въздуха в стаята. Увери се, ако погледнеш знаците, които са се променили. Нека се върнем към другите знаци на твоя дисплей. Знакът за пускане показва, че помпата работи в момента, като поддържа циркулацията на водата в цялата система. Възклицателният знак показва, че системата е отказала. Знакът на къща показва, че вашият котел работи според настройките на термостата. Когато светофарът е включен, това означава, че котелът ви работи в режим на отопление. И последния съвет в случай, че искате да анулирате всички настройки на Wi-Fi на вашия котел. За да анулирате настройките на вашия котел, трябва да сте сигурни, че всички режими са изключени в момента.
След това задръжте бутона с символа на зъбно колело за 5 секунди. След това в менюто натиснете бутон, който показва режим P11 с помощта на цифрови стрелки на екрана. Използвайте бутона за изключване, за да настроите. В случай, че искате да анулирате настройките, включете първия режим и го потвърдете, като натиснете бутона за изключване. Всички настройки са анулирани, така можете да настроите вашия котел, използвайки дисплея. Ако имате въпроси, не се колебайте да се свържете с нас чрез електронната поща, посочена в описанието на това видео, или чрез формата за контакт на нашия уебсайт. Благодарим ви, че избрахте TechNix.